Почти като не чакал го готов. Да. Тати, помагаш ли? Браво. На годинка и половина. Подрежда хладилника. Браво, тати. Най-добре помощник си. Папа. Ама и добре ги подрежда, ти остави. Браво. Браво, тати. И не ги поставя само... Да, само нагоре. Само нагоре ги поставя, не ги. С дупето нагоре не ги поставя. Браво, тати. Браво! Опа! Браво! Айде сега затвори вратата. Браво, тати! Благодаря. Айде затвори вратата сега. Вече е прибрано. Няма смисъл да ги искам. Ела за мама и виж мама защо не даде папаме. Той сега ще ги изкара и пак ще ги пренареди. Добре, бе, тати. Много си готин. Оба! Ще да махнем тази количка тук. Да сложим ли сиренце за беби? Задължително това. Оба! Те са почти като гирички тези. Ще ги подредиш ли обратно сега? Браво! Да. Айде прибери ги вътре сега. Да. Колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2. Остави ги вътре. Само едно има вътре. Прибери ги всичките вътре. Няма вътре. Прибери едно вътре. Няма. 2, 3, 4. Опа, паднаха. Браво, давай. 5, 6. 7, 8. 9. Браво. 10. 11. 10. 11. 11. Айде още едно да стана 12. Тук има едно, тати. Това падна ли? Бра. Но обратно. Браво. 12. Браво! Айде да затворим. Дай да затворим. Мамо! Виж, храна. Мама ме направи. Стига толкова. Айде. Занеси я тази на мама. Дай на мама. На мама? Стана скандал. Дай на мама, тати. Така се отваря, ма дай на мама. Тя па излезна навънка. Мамо!
Опа. Давайте я. О, благодаря. Оттам спирали? Мерси, мамо. И ми показва откъде се отваря. Браво. Ела мама да отворите заедно с мама. Ела. Айде и затвори вратата, че много студено. Не, там пръчи. Ела, мамо. Ела. Виж, покажи на мама как да отвори, тя не знае. Много хубави чеки. Браво. Браво. Как да отворя? Покажи ми. Оттам. Оттам ли се отваря? Окей. Но внимай да не щупиш пръщи. Браво!